Не вярвам в утопии. 20 век положи огромни усилия за създаване на политически съвършени общества. Демокрация, комунизъм, социализъм, всички тези изми. Преди вярвахме в църквата. После политиката стана новата религия. Явно неуспешно. Сега обаче бизнесът взема връх. Когато правих последния филм «Теорема», хората казваха, че е като Бразилия за тоталитарно централизирано общество. Само, че не е. В него не политиците, а корпорациите превземат света. Корпорациите наистина контролират света. А политическата система е като куклено шоу. Какво можем да направим срещу това? Корпорациите са като Доналд Тръмп. Дават ни всички чудеси, които искаме. Купуваме повече и те стават по-силни. В Индипендент четох статия за търговските споразумения. Трансатлантическото и Тихоокеанското. В основни линии става дума контролът да мине от корпорациите. Например, едно правителство забранява пушенето, а Филип Морис, примерно, му завежда дело. Държим срещу Канада. Решава трибунал от трима съдии. Всички те са корпоративни адвокати. Ето това е. Значи ние доброволно се предаваме на парите, така ли? Да, защото ни дават красивите неща, които искаме. iPhone, например. И как тогава да се преборим с себе си? Като спрем да купуваме. Трябва да се завърнем към някои базисни неща. Не всичко, което искаме, ни е нужно, за да оцелеем. Споменахте религията. Днес може ли да я осмеете така, както го правехте на времето в Монти Пайтън? О, да. Но тогава усмивахме християните и евреите, но не и мюсюлманите. Защото е по-лесно, нали? Може би е време да се захванем с исляма. Заради възхода на ИДИЛ и защото мюсюлманската общност не полага усилия да ги спре. Затова трябва да действаме ние, останалите. Дали днес хората не се смеят по-различно от времето на Монти Пайтън? Да, хората се страхуват да се присмиват. Защо? Защото се страхуват да не обидят някого. Днес много лесно се обиждаме. Станали сме свръхчувствителни. Не подкрепям обидите, но не мислете, че има човешко право, което да ви защитава от обида. Ако ме обидите, не мога да ви ударя. Мога да кажа грешите или да ви отвърна с обида, но не и да ви набия. Дъщеря ми казва, това беше обидно. А според мен беше просто смешно. По-дебелокожи трябва да станем. Има ли проблем днес с интелигентните филми? Къде е интелигентната кинематография? Тя не стига до хората, не се пуска по екраните. От години се говори за затъпяването на Америка, Англия. Мисля, че то приключи успешно. Хората искат забавление, не да мислят. Филмите на Монти Пайтън караха хората да се замислят и затова те ги харесваха. Даваха различен поглед към света. Това го има все още, но не му се чува гласа. Медиите са мързеливи, интернет е немърлив, пълен с клюки и дребнотеми. Говорим си за света на панталоните. В едно шоу участват мъж и жена. И понеже мъжът седи отляво, някой каза, че това било мястото на силния. Понеже четем отляво надясно. Е, това се превърна във водеща новина. И водещите решиха да седнат не тук, а там. Размениха си мостата. Пълни глупости.